това издание на Техно ще видите Стоян Янкулов и неговия нов дръм н бейс проект. Проектът Стоян Янкулов Квинтет беше представен на Варненския джаз фестивал и празниците на изкуствата Аполония през тази година. Композициите са на Стоян Янкулов, като в основата са автентични български фолклорни мотиви, умело съчетани с съвременните стилове дръм н бейс, джаз и етно. Майсторски импровизации, перфектни унисони и хипнотизиращия ритъм от перкусиите на Стоян Янкулов и Елица Тодорова се преплитат с мекия тембър от тромпета на Михаил Йосифов и оригиналните бас-линии на Веселин Веселинов Еко. Една от оригиналните изненади е участието на Иван Шопов, диджей Кух, стар познат на Техно от съвместната му работа с диджей Аганьок. Чувствам се щастлива и за мен това е за момента абсолюта, да пея и да свиря едновременно. Стоян е от колосите в българската джаз музика. Когато правя музика, започвам от някакъв грув, който ми се върти в главата. Там нататък наслагвам ритми, мелодии, бас линии. Свирайки дръм н бейс, си представям яките филми с бойни изкуства. Много движенията са подобни. Енергийният заряд е страхотен. Това е микс от много неща. Acid Fusion. Дори има в някои места джаз от бибопа, от рока. Това е един микс, който мен много ме радва, че не си слагам, няма граници, за така човек да се затруднява да си слага някакви бариери.
така като наблюдавам желанията на по-младите барабанисти, това е мечта да свират всички дръм н бейс, но свирането на дръм н бейс изисква много добра подготовка, както физическа, така и подготовка като школа, като постановка на инструмента. Така доста часове да си прекарал с инструмента си, за да овладееш тези бързини, тези наситености и тази динамичност, да го свириш на живо.